Аз съм Тодор Христов от novavizia.com и в момента пред мен са 4-мата организатори на TEDx България 2010. Ще ги помоля просто да се представят. Теди Зарева. Да. Ния Стойкова. Така. И да дам зум насам. Да, 4 души, които са организирали това събитие. То премина днес целия ден. Днес сме събота, 9 и беше от 9 часа практически, да, до след 18 часа. Няколко въпроса искам да задам на 4-мата организатори. Един от тях е от колко време се подготвяте за организирането на това събитие и изобщо как ви хрумна да го организирате в България и в София конкретно? Над 7 месеца работиме и въобще ни се превръща като втора работа на половина работен ден. Да. Това не е основната ви работа? Не. Добре. Някакви трета и четвърта. Да. То всичко е нон-профит, тъй че не може да бъде само работа. Всъщност всичко започна миналата зима ли беше? Февруари, да. Февруари месец, когато имахме уникална възможност да гледаме лайв стриминг на оригиналната конференция TED в Лонг Бич. Така. И оттам? След това решихме... Някои от нас, мисля, повече от нас бяха много големи фенове на TED още от преди това, но след като получихме тази възможност, наистина се запалихме и малко след това те обявиха програмата TEDx, която е за такива самоинициирани местни събития и просто нещата си паснаха и ние преди глас казахме хайде. За тези 7 месеца, от които споменахте, че цялата организация на събития от подобен характер, тъй като наистина не е малка, така, има ли някакви много големи трудности, които са били на път да ви откажат от организирането, тъй като за мен лично това ми се струва така немалко събитие. Ангажимент на зала, намиране на лектори, продаване на билети на доста хора. Доколкото разбрах, днес присъстваха над 300 и 400 души. Да. Така, кое е най-голямото предизвикателство в подобен род организация на събития? Така, хората като станат на сцената и почнат да благодарят на спонсорите, то изглежда някаква реклама, обаче наистина ако нямаше спонсори, чисто практически ние трябваше от джоба да се извадим разход за такъв евент и това беше една пречка. Спонсорите са разковничето на TEDx 2010 в България. Да, в смисъл логистиката, организационната, просто чисто на прагматично ниво. Това е единствено, всичко друго ентусиазъм го спасяват. Ние с много ентусиазъм подходихме много часове. Само една скоба да отворя в novavizia.com. Също често пъти благодаря на рекламодатели, партньори, спонсори. Може би някой се пита защо го правя, но по същата причина. Какво е? Може да кажа, че момент, в който първия спонсор получихме, беше момент, в който конференцията вече се случваше. Мисля, не сме разчитали на спонсори. Ние почнахме толкова ентусиасти, без да се замисляме, че става ли, няма ли да става, не сме го правили професионално. Да. Просто така детски. Нека да пишем на Дянков, той ще се съгласи да дойде. Нека се свържат на комикс. Добре, една скоба още тук. Някой от лекторите взема ли пари за своето участие в TEDx? Добре, певците, оперната певица, сестри Бисерови. Абсолютно никой не взема. Да, ги на една вечер и това беше всичко. За която те дори не знаеха, когато се съгласиха да говорят така и така. Но става дума за трудности, ние никой не сме правили въобще конференцията, какъвто е мащаб. Като почнахме, въобще нямахме идея какво се сбъркаме. Я кажете, между другото, каква е основната месторабота на вас, 4-мата? Просто от така любопитство, ако ви е удобно, не искате да кажете. Месторабота е трудно казвам. Става дума, учите ли, работите ли? Работиме всички за момента, но... Може да направите реклама на местата, където работите, ако искате ли да кажете просто. Просто ме е интересно какви качества, откъде ги придобивате за такова събитие да се организира. Това е малко трудно за обяснение, понеже ние всъщност цялата организация стана възможна благодарение на това, че ние се оказахме всички по едно и също време в България, защото преди това не бяхме тук. И всички се оказахме в такава ситуация, където или работим, или сме в някакъв време на такъв преходен период, когато може да си позволим да отделим времето. И дори да работим, то е било като на свободни професии. Точно не сме ходили в някакъв офис. Така че, разбрах. Да. Добре, кога е следващото събитие, което планирате да направите, ако планирате такова? До година по това време. Защото отнема доста време организирането му или
Не, защото смятаме, че една година е добър. Оригиналната конференция TED фестивал има веднъж година. Да не говорим, че ние нямаме монопол върху TED събития в България, тъй всеки друг може да направи друго. Мислите ли, че някой друг може да направи след примерно 3 или 6 месеца? Надяваме се. Надяваме, да. Тоест това не е нещо, което е така като някаква собственическа мисъл от ваша страна към тази инициатива? Няма фирма или организация зад това. Това е всъщност мотото, което е идеи, които си струва да се разпространяват. От това всичко зависи. Ако има идеи, които си струва да се разпространяват, нека имат гласност, нека има сцена за тях. Аз съм сигурен, че хората, които ще гледат това видео, ще им е интересно, стига да не знаят много за TED. Какви са така основните принципи? Това е един, може би, от последните ми въпроси, който искам да задам. Принципите за TED. Например, аз узнах за първи път за 2 такива принципа или, как се казва, правила. Едното е да се запознаеш с 18 души. Някой го спомена от вас на сцената. Това е един сериозен норматив, който мисля, че покрих. Другият е до 24 часа човек да си намери кауза. Значи, те текат вече, нали? Също смятам, Има ли някакви други такива неща от регламент или, как да кажа, от етикета или... Именно, те не са наложителни. Аз в... Това е само за TEDxBG. Това е от нас. Регламента беше 18 минути, това все пак е едно правило за презентация. Друго нещо, което не се задават въпроси, разбрах. Това е част от формата. И за това са тези почивки, в които хората да говорят и да социализират. Някакви други правила, особености, така, които са специфични? Аз съм. На сцената не може. Добре. Добре, аз искам да ви благодаря. Вие сигурно сте много изморени, дошли сте тук от рано сутринта. Надявам се, че когато така озрее във вас истинското желание за провеждането на нов TEDx следващата година и живот и здраве и аз да успея да присъствам, отново ще се видим по такава тема и ще поговорим накратко няколко минути в края на събитието. Надявам се да е така успешно, както беше и това. Сигурен съм, че отзивите ще бъдат добри утре, в други ден, когато прочетете, отворите блогове. За сега са добри. Благодаря ви за отделеното внимание. Успех!